специално за деца од Софија и цялата негова весела компанија. Честит празник! За деца од Софија и квартал Христо Ботев со цялата компанија. Пората да продолжава!
Você se dá água.
gruba godina. Dete ja mamo ne vidja, mene se struva nedelja, vadena da ja ne vidja, mene se struva godina. Да,
и весело. Знак е на нас да идем както преди, да играем и да пеем сядно зори. Георги на башковски дечар, да си Сарево огни да пече, янкини брушки да си. На башковски течар, да си шагете ноги да тече, яки не друзки да среща. Внимание! Пристигнайте голям носкъп от Марин Начев, той поздравява кметицата на село Малък Чардак. Всички жители и гости на събора, народа да продължава. Янкина стара майчица, тя сина Янка домаше, тя сина Янка домаше, тя седи с такоя шисти. Тя сина Янка домаше, не мога мале да стана, не мога мале да стана, тежка е черната земя. Сега ми чорбаджи Георги на башковски дешар, да си шарено агне да пече, яки ли дружки да среща. Сега ми чорбаджи Георги на башковски дешар, да си шарено агне да пече, яки ли дружки да среща. Остана стайка си раче, без майка стайка без баща. Остана стайка си раче, без майка стайка без баща. Стените родите, дедите и братче. Стените родите, дедите и братчета. Thank you.
И внимание за сюрпризите, Петко Ганчосов дава една пара специално за кметицата и за всички гости, и за всички празнуващи, и за всички жители и гости на събора. Соло паринета продължава Славчо Ангелов. Всички жители и гости и казва борото да продължава
Thank you.
spróba, Madonna, bo to ci spróba. Madonna, Madonna jeszcze wyrobiona. Думата на кметицата. Добър вечер! Честит празник на всички жители и гости на село Малък Чардак. Тази вечер за вас ще свири оркестър Слави, ще ви весели с ръководител Славчо Ангелов. Каня всички на хорото, защото утре няма. Вчера и днеска, утре няма. Заповядайте да. Тая вечер в Румбоце да.
плеши, посити ме камани, и обето си молеше. Oh,
уважаем специально за мой приятел, оркестр Полина Паря. Полина, специально за Петя, за Петя, снова специально. Субтитры сделал DimaTorzok.